Съм Петър БГ и сега ще играем Dream League Soccer. Първи епизод и сега ще изберем капитан. По принцип тук не е като FIFA 15, няма Game History и просто какъв състав искаш, какъв справиш. За сега не сме видяли с 80 точки играч. О, ето го и първия, Месси Чузил с 84. Сега Месси Чузил. Да, това ще бъде Месси Чузил. Само къде е очудито? Ето го. Месси Чузил става наш капитан. Ще е само по един матч, но сигурно ще има епизод всеки един ден. Но тренираме все пак съм играл тази игра. И да започваме. Вие ще им кажете кои футболисти да си купувам, но да не започваме с Месси, Роналдо, Неймар. Месси Чузил с топката и Юзил много добре преминава. Месси Чузил, Юзил. Извън вратата от страна на Юзил. Така. Много добре блокираха Месси Чузил. Тук нямаш какво направя. Юзил. Разочароваща страна Юзил. Тук няма да чувате много хубаво играта. Намалил съм я. Года. И 1-0. 25 минута. Дримевци провеждат. Ще се оправя името. Няма да бъде Дримевци. Може и екипите в по-скоро време. Но името ще бъде още друг епизод. Така. Много стрел. Ох, 3. Нещо подобно. Юзил със топката. Юзил. Много лесно да видя с топката. Well, he's a long way out. Oh, and that's given away. Well taken by the goalkeeper. Да снимам само на Dream League Soccer. Първото време 1-0 за Дримевци. So we're ready to go again for another 45 minutes.
Да кажа, че играе без да снимам, защото да се разберем по-бързо. That's well wide. Cleared forward by the goalkeeper. Ето това, добрата това. Here's Özil. Brilliant individual performance from the entire team. It's 2-0 now. Това е така, купката. Ще вкажа точката гачите, за да направите квалификуван. Good challenge. Oh, and that's given away. Takes the ball cleanly. Къмсата минута. Now that was close. Not much in it there at all. No cards from the referee today. Много е приятно да правят. Referee keeps the game flowing. Good effort. Good effort. Launched upfield by the Ще keeper. направим тази прогресия. Long shot. Good save. Имам доста често. Out of the danger zone there. И да имаме два клипа. Тук имаме нула. Shoots. Oh, that was so close. And that's a goal kick. Да, вратата. Özil. Here's Özil. 3-0. 3-0. Който тук печелим ачивменти. Много хубава гол на Меси 3-0 очуди. now. Нашия капитан. Втори гол за него. The defenders back on the ball. Diarra. Midfield. Advantage played by the referee. Into the danger area. Преместим на 3-1. Точно така. Едуардо. It's 3 goals to 1 now. Few minutes of stoppage Само time to сега play ще then. бъдна контроля. That's it there. Да. Full time. Сега да видео да трансферни малко, за да видите колко ще латикачите. Днес принцип е по 600 монежа, но сега ще видите, че не се взема толкова лесно парите. Ето сега, защото сме нови, има много ачивменти, затова са много, иначе вземате по 30, 20. О, на второ място сме, дори не са пред нас, защото те са били с 3-0, ние с 3-1. Но това е нашия отбор. Ето и дори трансфера. Да кажем нападателите, защото те са най-скъпи. По оверал ще ги наредим. Ето Меси е 600, Илахимович е 600. Всеки път се сменят, да ви кажа. Зависи колко добре играе играчът. Може да вземем Карлос Тевес, Коста, Ван Перси, някой по-слаби, защото не искам да започваме с великите отбори, великите играчи, тем подобни. И довиждане, това беше от мен, Петър БГ. Абонирайте се, харесайте този клип, ще се видим до другия път. Чао!